Здравейте хора! И сега сте при ново видео на ловенето. Така, сега ще ловим риба и да отново да получим акула. Така, нека сега да пробваме да се видим си, да разберем какъв е късметът днес на това видео. Тя има също карти. Добре, гледайте. Тук са кредитите, щата, като гледам. Забравяйте да праснете лайка и да прибиете към банката. Ама направо до смърт. И се абонирайте за този прекрасен канал. Така, нека да продължаваме. Да почваме слова. Догледам. Не е нещо много голямо, но е нещо горе-долу голямо. И е отново някаква безполезна риба, както почти винаги. 3000 по-апгрейднали сме се. Но пак май сме на дискус още. И така, ще продължаваме. Ами към невероятното ловене и да се надяваме, че има риба. Аз пък риба, акула. Айде, трябва да имаме късмет. И трябва да имаме късмет. Дърпам. Айде. Да видим какъв ще ни късмета. И получаваме някаква червена риба, ама е пак безполезна, както почти всичките. Да, или 3 звезди. 11 стотинки. Доста безполезно. Но пак нещо. Айде да продължаваме. Може би акула, може би не. Сега ще разберем. И като си рекорда 40. Ако поне се случи. И получаваме пак някаква безполезна риба, както почти винаги. 7 стотинки. Доста безполезна. Да продължаваме. Айде. Трябва да бъдем стръвта страшно. Айде. Нещо много се губи се. Нещо много силна тая риба. Губи се горе-долу стръвта. Айде и ще е. Пак някаква риба, но ценна ли е? Много ценна. Коментатори, какво ще кажете за толкова много звезди за една такава риба? Николай, все още ям. Ето това беше видео. Както ли е, продължаваме. Не се казва Николай, казва се Никола. Както ли е, да продължаваме. Добре, може би е нещо голямо, може би е нещо малко. И е пак някаква риба. Ценна? Не. Доста струваща? Не. И да получа... Да... Стръвт. Айде. И да видим. Нещо. Струва, че май няма да е доста успешно. Не минахме 40, но поне имаме риба, която изглеждаме на палачинки.